Какво за теб е сигурност? Дума, която звучи важно. Но я усещаме основно само при липсата й. В боя по улиците, в катастрофите, в страха по тъмните ъгли. И всичко идва не само от телевизиите, новините и социалните мрежи, а от твоя личен сблъсък с реалността. Сигурността не върви ли заедно с демокрацията? Демокрацията трябва да ни дава надежда. Но в момента изглежда като игра, която всички губим. Купените гласове, задушените протести, обещанията без смисъл. А образованието, то не е ли свързано с сигурността? Вместо знания, децата ни получават празни думи, които трябва да зазубрят. А без образование няма бъдеще. Без бъдеще няма сигурност. Здравеопазването. Когато здравето ни зависи от система, която не работи, страдат всички. И надеждите за промяна остават само думи. А вкъщи родителите са заети. Децата са сами. Те порастват без подкрепа в свят, който не ги пази. И аз, и ти сме в свят, който не ни пази. А тези, които трябва да ни пазят, полицаи, пожарникари, са оставени без подкрепа. Те, също като теб, са хора, които са изгубили вяра в системата. И ти, и те не вярвате в нея. Всяка трагедия напомня, че проблемите са реални. И ние вече не можем да ги пренебрегваме. Но можем да променим това. Аз и ти. Сигурността започва с нас. С нашите избори, с нашите действия. Да изградим нормалността, за която мечтаем. Не е лесно, но си струва. Време е да кажем достатъчно, да реагираме на злото, да подаваме сигнали, да мислим когато гласуваме, да се подкрепяме и да подкрепяме тези, които искат нормално общество. Защото сигурността не е подарък. Тя е наша отговорност. И започва с теб, с мен, с нас.